Здравейте, Елиазар Хараш. Темата ни днес, бих казал, е от света на лекотата. Ще говорим за цветята. Защо избрахте тази тема? Ами, защото това е финния свят, тънкия свят. Сродно е със сърцето. Той зато и става много въпроси за сърцето. В тънките неща се намира истината. Бог е пък най-голямата претънкост. Но преди да почнем за цветята, понеже следващото интервю за грехопадението, Бог и грехопадението, той ще бъде, някои неща ще изнеса, те са във видение към другата лекция. Тя ще бъде първа част лекция, ще има продължение, защото е голям въпрос. Трябва да ти кажа, че църкви и учения не знаят за какво става въпрос. Това е... Бог го е направил. Бог го е създал по всички правила, защото е замисъл. Сега ще видиш. Така някои неща за грехопадението, преди да почнем. Първо, всичко се случва в Бога, всичко е неделимо от Бога, всичко е зависимо от Бога. Бог е единственият действащ и можещ. В Бог е цялата реалност, цялата сила. И затова нищо не може да се случи извън Него. Той движи и ръководи всичко, включително и пътя на мравката, комара, слона, така нататък. Има само един без втори. Втори не съществува. На дълбоко ниво нито Христос, нито Луцифер, нищо, нищо. Втори не съществува. И така сам Бог се е превърнал в грехопадение, забележи. Защо? Защото всичко се случва в Него. Той се е превърнал в грехопадение, за да го превърне в извисяване, Негов план. За всичко и за извисяване за всички същества. Нали? Не говорим за древното зло. За да ги спаси от древното зло, при което няма прераждане пред древното зло, а има тотално унищожение. И Бог от това спасява чрез това грехопадение, дълбок замисъл, много дълбок. Тези, които Бог е благословил, казва учителя, те са в развитие, защото сам Бог ги е подел. Тези, които са в застой, сам Бог ги е изоставил. Те ще влязат в смъртта, но няма да умрат. Ще бъдат само замразени, съхранени за друго време, но не и дадени в ръцете на древното зло. В ръцете на унищожението. Смъртта на замразените означава, че не че са умрели, но че са изгубили част от съзнанието си. Това е всъщност. Нямат осъзнаването. Слава на древния Брок и на древния замисъл, че всичко така дълбоко е промислил и кой какво говори. Някой мисля, че грехопадението е грешка, зато и се сещам. Нали? Няма грешка, защото това е съвършен Бог. Нали? Това е неговата милост, негови тайни. Великият Бог и Бог е направил видоизменение в себе си с грехопадението. Забележи, направил е драма в себе си, вътре. Падение в себе си, в името на едно велико извисяване. Нали? И завръщане на съществата в самия Бог, а не в ръцете на тоталното унищожение. Защото при висшата душа, при напора на древното зло, не може да издържи, ще бъде разрушена. Забележи, страшен замисъл, нали? Учителя казва, страдаме, за да не влезе по-голямо зло в нас. Защото под напора на древното зло, нашата душа ще да се разпадне. Говорим за висшата душа. Не е нищо, тя нищо е. Други почи, говорим с тази тема иначе, като... Който има ухо, то е сърце, ще разбере, другите ще разберат в бъдеще. Тайната на грехопадението, както и тайната на истината, не могат да се поберат в Библията. Нито в изреченото слово. Те са в сърцето на Бога. Значи истината не трябва да се търси в Библията, а в Бога. Просто ясно, като грехопадението е създадено, защото само смъртта може да изликува хората и да ги оправи, да оправи хората. Защо злото е станало силно в рая? Защото Бог му е дал част от силата си, защото Бог е замисъл, така както някога е дал част от силата си на динозаврите. Това е било дадена сила за изпитание. Какво ще направят с нея? Силата ги е изпитала и после Бог, в когото е цялата сила, ги унищожава по всички правила. Но ги проверява, както сега на много хора е дал власт. Силата е дарена да помагаш и да станеш божествен човек. Богатства, блага, дарени са да постигнеш себе познание, не с друга цел. И после Бог вече. Бог е абсолютната реалност,
Той е дървото на живота, Царството Божие, а дървото за познанието е относителната реалност. Търсете истината в Бога, а не в писанията. Писанията са само посока. Грехопадението е недостиг на съвършенство, защото сам Бог се е отделил, за да го търсят и така да получат част от изгубената си същност и да станат цели. Грехопадението е недоимък на Бог, недостиг. Ако Адам имаше Бог в себе си, щеше да стане Христос. Той е въвеждащ само другия път, но дълга тема ще има части. Така, и... така мистиката на цветята. Когато Бог ни даде тази същност, ще станем цели, изгубената част. Идеята Боже, че всяка цялостност е висша Божия благодат, защото целостта е божествена, а всичко друго е части, т.е. все някъде липса на Бог. Нали? Но все пак пълнотата, която е носил самия Бог, да. От какво е била нарушена, за да се направи този акт на грехопадението? Значи тя не може да бъде нарушена. Тя някъде е съхранена на по-ниско ниво. При ангелите в божествения свят няма капка зло, защото там нещата са цялостни. Обаче за хората, които трябва да станат специфично цялостни, нали? Значи тази истинската цялост е висша Божия благодат, защото самата цялост е божествена. И Бог иска човек да се изработи, ангелите не могат да изработят на високо ниво. Там зло няма, обаче няма цялостна връзка с Бога. А на човека ще бъде голяма чест оказана. А това древно зло, за което за пореден път споменавате, така поне аз го усещам, за това скрито, макар и заключено могъщество на силата, което то има. Пак е част от Божията сила. Но изглежда твърде близко до самия Бог. Много е близко. По-скоро е близко до Абсолюта, защото на едно дълбоко ниво майстер Ехард казва, след време, те специални неща, но след време и Бог трябва да умре и да отстъпи на върховния Абсолют, откъдето всичко е излязло, нищото. Зато и ти казах, че развитието е безконечно и майстъра ви изнася такива неща, нали, както иде. Мистиката на цветята, първо атлантите. Да гледаш едно цвете, това е умение да общуваш със сърцето си. Тото е предадено после на индианците, но тръгва от атлантите. Сърцето е особено цвете. Сърцето е цвете, когато в него заблести тишината. Само да ти кажа нещо, което след време ще влезе сигурно в четвъртия том храма на учителя. Значи, учителя и старците спадат към такава древна област, забележи, могат да подобрят нещо в тайната на тишината. Не словото. Значи, говорим за нещо страшно има при учителя, което няма коментар. Сърцето е цвети, когато в него заблести тишината. Цвети си, ако пиеш слънце и безкрайност. Да искаш съвет от едно цвети, казват атлантите, значи да искаш съвет от едно скрито сърце. То е там. Дали го виждаш? Цветето е като мадреца. Чиста светлина без примеси. Цветето е писменост, знание, мъдрост, път, наставник и учител. То ти помага да видиш себе си. Цветето ти казва, разцъфти се и се превърни в истина и в ухание. Нали знаеш много, примерно. Разцъфти се. Или имаш много знание. Пълен си съзнание, има такива претъпкани. Имаш ли покой? Еми, къде нямаш. Цветето има тъна глас в себе си, много големи наблюдатели атлант. Тъна глас, финно скрито сърце и затова то успокоява. Хората обичат така да. Цветето е озряла песен, красиво чувство. Мога да го кажа тъй, музика без инструменти. Няма нужда от инструменти. Тук, както и човека, кой е постигнал тайната на сърцето, семистично сърце, няма нужда от инструменти. Той пее такава музика, че те с музиканти наред. Цветето е вещ майстор, то вади от черната земя чудни цветове. Учителя казва на едно място, заровете човека, той ще изсъхне. Заровете едно дърво, ще даде плодове. Значи толкова много има да се учим. Цветето е скромен храм от безкрая. Атлантите казват, цветето е птица, ефир, а не вещество. Гледай какъв поглед, какво виждат те. И ти когато късаш, посягаш на тънкото развитие, на себе си, на развитието си, ограбваш тънката си енергия. Затова казва учителя, който къса цветя, ще заприлича на скъсено цвете.
Цветето е обожествена финна енергия. Цветето има красива самота, небесна. Цветето има в себе си нектар, това означава тънка сгъстена духовност. Цветето е символ на тихия шепот, на тихия глас, който сме изгубили. Цветето само умрели хора могат да го късат. Умрелите имат право, защото те не знаят какво правят, нали? Цветята. Цветята са древно растително братство, те са чувства на ангелите, изразени навън. Когато едно цвете увяхне, то не умира, а се завръща в сърцето си, във вътрешната си красота. Има сърца, цветя, съставени от аромат. В тях е влязла душата, а тя е неизречената любов. Тя е образът на любовта. Между другото, ялхалаче цвети, и тук скоро изнесах и ние го мисли, сега се сещам, нали, виж каква красота. Ако Бог иска да общува с един човек, той го прави смирен. Тогава почва. Но другото, ако искаш да познаеш Бога, трябва да станеш по-тънък, 66 пъти по-тънък от косама. Ако искаш да познаеш Бога. То има такива тълкования. Говорим за у нас претънкост. Тот, който казва, отдели финното от грубото. Нали? В финното е цялото дълбоко разбиране. Там е и целостта. Нали? Лотосът е чистото сърце. Той е по-дълбок от розата. После ще видиш. Розата е любов, ама лотосът е мистичната любов. Лотосът е чистото сърце, а чистото сърце не живее в тялото на човека, а в това, което то люби. Лотосът не говори с думи, а с излъчвания. Тези излъчвания са по-дълбоки от думите. Те са древен език, който е преди словото и думите. Цветето е сбор от тънки трептения и само една финна същност може да ги улови. Например, душата, ангелите, пчелата, нали, пчелата разбира от тънкости, тя е обучена. Нали. Учителя казва, цветята са деца на ангелите и що мислиш за едно цвете, и то мисли за тебе. Има връзка. Стои финните участия на ангелите. Уханието на цветята не е от самите тях, а от ангелите. Външно цветята живеят на земята, но вътрешно те живеят в духовността на ангелите и в чувствата на ангелите. И затова късането е посегателство. Цветята са духовни думи, духовни слова. Учителя казва, степента на уханието на цветята е степента на тяхната еволюция. Лошите мисли се разтопяват в благоуханието. Значи има такива цветя, които ако имаш лоши настроение, само трябва малко да вдишаш. Те ни понасят ангелските излъчвания, светлата аура. То е също метод, нали, защото ти там влизаш в друго дишане, а те не могат да дишат там. Нали. Те могат да душат където има зловония, а блатото, нали, те там се чувстват. Нали. Учителя казва, цветята са финни енергии, слязли в тяло, т.е. енергия облечена в вещество, изглеждащо като цвети. Въобще в този свят нещата изглеждат едно, а навътре е съвсем друго. Аз съм си представял колко бедна, даже да не кажа злокобна, би изглеждала земята, ако Бог не беше дал цялото разнообразие от цветя, животни, изобщо всички форми на живот, които преизобилстват. Всички заслужават поклонение. Оттам тръгва ученика. Ученика, за разлика от човека, и той се отличава, има една скромност, един подход, една светост, нали, отстъпчивост и смирение, обаче и разбира, и то там му идва и разбиране. Нали. Докато обикновеният човек късат, режат, нали, после тях. Ароматът е одухотворена енергия, казва учителя. Изработването на едно цвете е изкуство на невидимия свят. Що е ароматът? Озрял усет за вечния живот. Разбира се, той има степени аромати. А вечността е съставена от финни трепети, от финни мигове, а времето, например, е съставено от години, от дни, от часове. А вечността разбележи от финни трепети, а древността е от безмълвие. Там е по-дълбоко от трептенията. Нали? Между другото, точно като пътувах за интервюто,
думата, която постоянно се настани в съзнанието ми за цветята, беше трепети. Самите цветя, независимо какви са, всичките имат този трепет. Тот ги нарича същества на трепетите, да. Златната мисъл от учителя, която съм я казвал. Говедото ще тъпче цветето, човека ще го скъса, пчелата ще извади мед. Кой е най-умния? Пчелите разказват древна история, те разказват за пътя. А пътя е завръщане в меда, забележи, меда е блаженството. Духовният мед в човека, да. Бях срещнал една мисъл, не помня точно на кого беше, че пчелите пренасят любовта между цветята. Може ли да се каже, че това е така? Те общуват се с любов и Бог ги е разкрил. Те имат интимност с цветята на основата на любовта. И Бог ги е сближил. И затова цветята си разкриват финната душа там, вскрито в атомите на пчелите. Ко ще разкри на мухата? И въобще мухата, ко може да изкара от цветите? Дед казва учителя. Значи пчелите разказват древна история, те разказват за пътя, а пътя е завръщане в меда, в блаженството, в източника. Това е пътят на всяко същество. Истинското знание само по себе си е мед. И ние като търсим ценни мисли, това е търсене на меда. И всеки трябва да намери този мед в себе си. Медът се твори в мълчание. Така расте истинското знание. Дяволът много се е стараял, древно предание, да подслушва говора на пчелите. Той искал да развали отношенията там. И за да развали тяхната наука, но те били в тишината на Бога. Пък той там не може. Той въобще има места, където не може да влезе. В дълбоката тишина, в смирението. Нали? Но те били в тишината на Бога и той не могъл да разбере тяхната наука. Нищо не му достигало, защото липсва нещо в ухото. Нали? Можеш да послушваш, но говора. Обаче тишината не може да я послушваш. Тя е друго нещо. Значи всички тези системи, дето послушват, нали? Има нещо, което не могат да видят там, скритите намерения на човека в тишината, както и да е. Късането на цвети, казва учителя, е престъпление в тънкия свят. За кукичето и мензухара говорил съм в стари лекции, ама искам така за тези, които не са ги слушали. На кукичето е било дадено да види истината. И когато то я видяло, то се поклонило, навело се и се смирило. После се превърнало в поклон. Бял поклон. Бог го облякал с бяла дреха. То получило нещо от пълнотата, нещо от реалността, докато мензухара гледа нагоре, той все още има желание. Кукичето и мензухара, това са два вида съзнание, два начина на мислене. Кукичето е любов, мензухара е желание. Кукичето изглежда просто цветенце, но то е мистична идея. То е реалност, скрита в друг свят. Ако се яви потоп, кукичето ще види само едно – чудото на водата. Съвсем друго тълкуване. Тържеството. А мензухара ще види ужаса на водата, ще види трагедията. Нали, земното мислене ще види. Това са два различни подхода в живота. Поради смирението си, кукичето има по-дълбока тишина, означава по-висша дълбина. Смирението е написало в кукичето друг живот, друг подход, друго мислене. Кукичето е духовно, мензухара е ментален, умствен. Но някога и мензухара ще стане кукиче. Сега просто е в друг път, в друго развитие. Трябва да се извърви земния път. Кукичето, това е поклон към Твореца. Неговото смирение и чистота, това са две духовни сили. То расте от тях. Те са влезли в кукичето, но не могат да влязат в мензухара. Смирението е еликсир. И учителя казва, при Бога се отива не учен, не праведен, не знаещ, а смирен. Ако искаш да... Кукичето е намерило, а мензухара все още търси. Кукичето е възприемчиво, а расте само това, което възприема. Розата. Розата е стара мистична същност, блян, копнеш, нищо изгубено. Тя е следа от древния свят. Красотата не е в розата, а в несътворената й част. Можеш да пипнеш розата, но не е аромата й. Аромата е дихание от друг свят. Този фин аромат може да отнема лоши настроения, може да отстранява лоши духове.
защото те бягат от тази идея, от този аромат, от тази, от това излъчване. Те са изгубили любовта. Когато сърцето е роза, то изпълва тялото с благоухание. Розата на външен план е един съвършен предел. Тя е едно финно сгъстяване на енергията на любовта под формата на идея, която външно е наречена роза. Но розата не е слово. Тя не е дума, тя е същност и тя е безмълвие. Тя е символ и си остава скритост. Това ухание на розата храни финните тела в човека. Хора, които обичат тънките неща. Учителя казва, розата ликува човека и физически, и психически. Розата навън е красота, навътре е благоухание. За да разбереш розата, трябва да чуеш мълчанието й. И ухаещата й тишина. Красивата и освободена енергия се е превърнала в роза, а поробената енергия е станала шипови и бодли. Цяла наука. Само в освободената енергия се разцъфтява уханието, а в шиповите е смъртта и застоя. Те ще чакат други условия. Освен това, шиповите са и сълзите на розата. Има и връзка. Когато енергията е чиста, тя се разцъфтява като ухание на роза. А когато енергията не е разбрана, тя спира развитието си и става шипови и бодли. Това, което ухая в розата, е вселена вътре в нея любов, енергията на любовта. Тази енергия на любовта е скрила нещо от себе си в розата. Розата е цвете на слънцето, а лотоса е цвете на зората. Парацелс казва, дълъг път трябва да извърви камъка, докато стане цвете. Розата символизира таинственото, премълчаното. Тя има велик аромат, защото няма желание. Розен кройцерите са избрали, защото този аромат е нещо от тайната на живота. Тя е символ на високото посвещение. Да чуем малко учителя. Учителя казва, има случаи, когато силна билка под бел, лично аз не я знам тази билка, много хора я знаят, тъй се казва билката под бел, ако се откъсне при най-малкия облак, лекарството в нея се разваля. Тя вече не може да лекува. Тоест трябва абсолютно чисто небе, чисто съзнание, цялост. Тогава билката влиза в единство, целебната и сила може да се събужда. Смятай колко тънки правила има за тези неща, за брането, а не просто отиваш и късаш, нали? Казва учителя, аз познавам растения, които цъфтят един път на 1000 години и озряват само един път в 2000 години. Има растения, казва учителя, които растат само там, където има злато. Не ги казва учителя, защото където има злато. Има растения, които само с няколко капки те подмладяват. Другите проясняват. Проясняват ума. И учителя казва, това е скрита страна в ботаниката. Казва ти, кажи ни, кои са тези растения. Това е тайна на природата, която не е позволено да се разкрива. После учителя казва, ако едно дърво го заровиш, казах ти, с главата надолу, то ще цъфни, ще вържи и ще даде плод. Ако човека го заровиш, ще умре. За дървото учителя е казал нещо много специално. Трябва да ти кажа, че цялото братство не знае кой иска да каже учителя там. Нещо страхотно по този въпрос. То е... Аз успях да проникна чрез него, нали? Не защото знае, защото чрез Божията милост. Аз ще го загадна до някъде, нали? Той го е споменал бегло и така се е минало, нали? Значи, дълбоко в стари дъбове. Някъде към върховния клон, най-горе, трябва да се качиш с молитва за предпочитание по време на зората и да дочакаш от зората, да дочакаш изгрева и слънчеви лъч да ти покаже това листо и тази клонка и с тайно име да откъснеш с позволение и тогава тази клонка ще бъде тя е многократно греяна от слънчевите лъчи от слънчеви братя. И там има дълбоко подмладяване, дълбоко извисяване, истински талисман става, може си го носиш до сърцето, нали?
Има и други тънкости. Аз тук само ти загатвам посоката. Това е голям въпрос, нали, който минал и заминал, защото учителя бегло и не го е коментирал, нали, както и да е. То е близо до правилата, дадени от друидите за целебните дървени жезли. Точно тъй там хващаш енергията, която е вложена. Нали? Ако без позволение скъсаш, ще бъде сух клон, както е случай с шаманата. Както и да е. Значи, Мори Сметерлин казва, дълбоко в тишината и мрака, обществото, наречено пчели, изработва чудото, наречено мед. Значи, дълбоките неща работят. Значи, сега ще кажа нещо за меда и за пчелите. Меда е особен род хляб, свещен хляб, който носи в себе си тайните на бърхишарите, първата слънчева раса. Пчелите летят по повеля на тази първа раса на боговете. В Атлантида са наричали пчелите сари или събирачи на слънцето. Преведено. Древно атлантско предание казва, че тези същества, пчелите, преди да станат сари, преди да станат пчели, отишли при Бога и той ги попитал, какво искате, какво искате. Те казали, само едно, да ти служим. Бог им казал, добре, нека тогава от вас да потече мед. Вижте, откъде тръгват нещата, нали? И така, меда е меден хляб, пчелен хляб, скрита светлина. Пчелите се молят пред цветята. Има таен ритуал. Като пред храм. Те имат любов и знаят, имат отношение към любовта. Пред храм от светлина. Защото цветята, забележи, атлантите, нямат корени в земята. Хората ги виждат, като няма такова нещо. А в небесата. И сам Бог, чрез боговете, бърхишарите, е научил пчелите и цветята на мистично, интимно общуване. Това е тайна наука, но е дълга за обяснение. Освен това и ще смутя. Пчелите не са само биология и зоология, както се мислят учените. Те са от духовен род, древно духовно човечество. Те имат свой таинствен живот. Това е древен народ с тънки традиции. И мъдреца, и светеца не могат да правят мед, могат само да го едат. Или ако направят, ще е нещо второстепенно. Мухата нищо не може да извади от цветето, както и паяка, казва учителя. Те са в друга култура. Нали? Пчелата се опоява от мистиката на цветята. Тя има в себе си тънка мистичност. Тези пчели, същества всъщност, са имали стара любов към цветята и към служенето. Те са същества, ученици, дошли да работят за великото учение и за бялото братство, докато търтиите, подразбира се, не са могли да станат ученици. Търтиите са си търти. За жреците в Египет медът не е бил обикновена храна. Той е бил храна за неземния, за несътворения живот на човека. Нали? Друга посока. За скрития живот. Животът на пчелите е таен план на битието и те служат на този план. Учителя отива още много по-дълбоко. Виж какво казва. Пчелата не е направила меда. Това говорим за друго измерение. Нали? Цветята направиха меда, но в природата има нещо по-дълбоко от цветята. Медът съществуваше извън цветята. Медът дойде от едно скрито духовно ухание и чак по-късно това ухание слезе надолу, скри се в цветята и оттам в меда. То е хем е свързано с блаженство, хем с финния свят и с многото и тънко ухание, което слиза надолу и образува тези неща. Това е дълбока история, защото това скрито духовно ухание е чист лъч, излъчен от древния бог. По-късно боговете го приели. И учителя казва, пчелата е прекарала в специални училища хиляди и милиони години, докато овладее това изкуство. Значи нещата много отдавна са станали, сега се проявяват и след време, нали? Примерно те са стачки, само като идея. Значи те няма да имат подобрение, нито правителството. В бъдеще, следващи прераждане, ще има едно микроскопично подобрение за тях. Защото те сега си живеят миналия живот и трябва да си извървят. Той, между другото, като идея. Искам да кажа, че нещата много са отдавна, а сега се случват.
примерно, сещам се. Тези, които срещат тъй прераждани учителя, имат стари заслуги да го срещнат от минали животи. Иначе учителя може да ти е комшия, както Георги Димитров. Хабер нямаш. Знаеш, че има нещо, ама и до там. Нали? Които са посяли, които са го търсили, търсят го пак. Той търсени пак е от него, защото той иска да ги намери, защото те се познават отдавна. А те, с които не трябва, може да го търсят. Те ще намерят нещо друго. Или като отидат при него, ще кажат, бе, не е той. Разбира се. Нали? Когато обяснихте за тази тънка и отдавнашна връзка между Бога, цветята и пчелите и меда, на практика това е един пореден пример за сгъстяване и материализация, за едно божествено сгъстяване. Божествено, да. При всичко разумно е, сгъстяването е божествено, да кажем, при диаманта, примерно се сеща. При камъка е друго сгъстяване, но някога и камъка ще стане. И той трябва да се уважава, обикновения камък, обикновения човек, някога и той ще стане. Щом мравката ще стане, бъдеш бял брат. Нали? Искам да ви попитам, в една от вашите лекции говорите как житното зърно не е от този свят и ако когато попадне в организма на човека, то наблюдава отвътре какво се случва с самия човек. Можем ли да кажем, че цветята също наблюдават хората, особено в апартаментите, в къщите, където има цветя? Значи, скритият духовен атом в цветята, ядрото, и чрез него съществата наблюдават. Самото цвете още няма високо осъзнаване. Но тези ангели и същества, които влизат там, или напреднали братя, те могат да виждат и да виждат отношенията, мислите на хората. И ако мислите на хората са отрицателно, те осъкътяват цветята. Но учителя казва, никога не приема една отрицателна мисъл или чувство. То може да осъкъти, особено ако го задържиш дълго. Веднага слагаш заместител. Иначе какъв ти беше въпроса? Дали цветята са свидетели или до някъде дали те записват, натрупват това, което става около тях от човешкия живот, така да се каже? Значи те приемат добрите мисли на човека, те имат сродство с скритото сърце на човека. Дето ти казах, че има сродство между сърце и цвети. Нали? Даже в известен смисъл се кажи, че е едно. И там те това ги захранва и то се получава взаимно. Нали? Но там, където обикновеният човек, нали, той може да мисли и хубави неща, но дрени на рейн допуска и земни мисли. И, пчелите знаят, че слънцето е извор и светлина. Те знаят, че светлината е неговата вода. И тази вода пият цветята, освен външната вода. Значи пият и водата на слънцето. И учителя казва, който къса цветята, един ден ще заприлича на скъсано цвете. Да чуй малко даоската мъдрост. Дао е като дихание на цвете. Цветето го няма, а аромата е неуловим. Като дао. Цветето е изработено от тънкостта и нежността на водата, казват даосите. А сърцето му е изработено от слънцето. Цветето е безмълвно слово. В цветето има нещо неизказано. Неизказаното учение е най-дълбоко. Значи той, което се казва, има отзад нещо, което тече. Той е дълбокът. Цветето не говори с думите, а с неизразимостта си. Лао Цзе казва, мъдрата реч показва тишината на човека. Каква тишина има? Самотата на цветето, казва даосите, е лъчезарна. Не на всеки човек е лъчезарна. Когато едно цвете се разцъфтява, то е завръщане към неговото естество. А когато едно цвете увяхва, то се връща в покоя. И казват даосите, а що е покоя? Ново завръщане в дао. В тънката енергия процъфтяването. Тънките енергии са най-животворните енергии. Колкото по-тънка е една енергия, толкова е по-съвършенна и по-проникваща. Най-много тънкия енергия се събира в чистото сърце. Тънкото, финното, значи проникване. Дао е пределно тънко. Мъдрецът улавя финната мъдрост чрез тънката се енергия, пак сродството. Лао Цзе казва, не се стреми да разбираш истината. Истината не трябва да бъде разбрана, а възприета.
човекът, който е станал златното цвете, той е станал светлината, която се е завърнала в себе си. Светлината без полюси. Златното цвете е охаещото сърце в човека. Той е еликсирът на живота. Това означава да си открил пътя си към себепознанието и към Дао. Златното цвете е свързано с способността за самовглъбяване и покой. На много хора не е дадената способност на самовглъбяване. Те търсят навън. Който се умее да постигне пълен покой, постига златното цвете. Учителя. Ароматът на цветята е тяхната мисъл, тяхната любов. Уханието, което усещаш, не е на цветето, но на разумното същество зад него. Болката, която цветето усеща, се предава и на Бога. Има случаи, когато за откъсването на едно цвете някои хора са плащали с живота си. Те може да не направят връзка и да ни кажат, да го смятат, че нещо е така минало. Учителя го каза. Кокичето е завършило образованието си, а Мензухара едва сега влиза в училището. В Карамфила, каза учителя, има по-дълбоко учение, отколкото в розата и здравеца. Аз имам карамфилчета корени. Години наред миришат се силно. От лилавите? Кафяво-черни. Кафяво-черни коренчета. Ще обясня. В карамфила има нещо по-дълбоко и от студа, и от смъртта. Има тайна. Самураите го носят в себе си срещу студ и сушени коренчета, турбички. И това преодолява студа. Тези, които имат сродство, нали, с карамфила. Цветята ни казват, че живота е свещен, а не е земен. Чан будизма казва, остана ми само едно, истинското естество. Цветето живее в ангелския свят, а не на земята. Музиката на цветето е тишината. В цветето има нещо от небитието, особено в лотоса. Това се отнася и за чистото сърце. То е пусто, безпределно и затова е казано. Сърцето е мистичният изход от битието. Чистото сърце е спасено. То не чака спасение, нито възкресение. То ще живее в Бога. Има сърца, съставени от аромат. Цветето докосва човека с незнайното в себе си. Розата е символ на любовта, но лотоса е символ на мистичната любов. И учителя казва, някой казва, аз искам да любя. Учителя казва, ти никога не можеш да любиш. Най-първо ти трябва да станеш съвършен, а после ще любиш. Защо? Много просто. Несъвършеният не може да люби. Тоест, който няма Бог себе си, който... Когато придобиеш безсмъртието, любовта ще се изяви в своята пълнота. Самата любов чака този момент. Лотоса е мистичен. Учителя казва, истинската любов е влизане във висша мистерия. Тя е влизане във високо посвещение, както лотоса е влязал. И учителя казва, хората не разбират любовта, защото не могат да я приложат. Любовта не може да се изяви в свят, където хората умират. Любовта изисква съвършенство. Тези, които търсят човешката любов, казва учителя, никога няма да разрешат въпросите на живота си. Тук розата в този свят има тръни и шипове, но в Божествения свят няма. Лотоса е посветеният сред цветята. Това е както феникса сред птиците. Сред цветята е лотоса. Той не търси спасение, лотоса. Той живее в Бога. Лотоса е посветен с висша степен. Той е музика без инструменти. Това е, Боре, ако имаш нещо. Суфите казват, розата е като мед. Вие преди време бяхте казали едно много късо, кратко, част от стихотворение, но не си го спомням, пак беше свързано с розата. Няма значение. След всички тези така и мистични, и дълбоки, и нежни, до известна степен бих казал милосърдни неща, които казахте за цветята, има ли обаче цветя, които са свързани с
засегнат. Има и такива. Не съм планирал тази път, ама има и такива. Нямах предвид с егото, а с, направо с смъртта, с астралния свят също, с луната. Ами има обирачи на енергия, както са, примерно. Аз никога бях планирал това, защото исках по-главно на финното да наблегнем, нали? Но след време може да го разгледаме много видови цветя като символи и тънкости на техните качества. А питам заради това, дали и при тях го има грехопадението? Има и растения, цветя, дървета, които обвиват, искат да обхванат като паяка, дървета, които пречат на други да растат. Тук не съм предвидел дърветата и растенията, има друга дълга тема по учителя. Въобще... Но аз ще задам няколко въпроса, тъй като така ми идват и мисля, че хората искат интервюта да са малко по-дълги. На село, където израснах, баба ми имаше много цветя. Беше обградена от цветя. Имам един спомен запазен обаче за Ванга, която много се грижи за цветята си и даже разговаря с тях. Има един така особено отношение, което предава на хората в отношението си за цветята. И бих ви помолил да го коментирате това и в контекста, че все пак, между другото, когато са били годините на преследванията на държавна сигурност срещу вас, Ванга все пак не ви е предала. Да, ходили се да я питат къде са. Но тя и не е знаела, бъде. Аз толкова много формули карах, че такива стени правях, нали? Както и да е. Това е в името на Бога, нали? Иначе къс става просто, че е гледала цветя, аз никога няма да гледам цветя. Защото съм много заед с Бога и с мистични неща, дълбоки неща, нали? То дай се с грехопадението, ни бързаме да издадем книга, защото ще настръхна, ще го издаваме на части. Нали? Другия път ще бъде първа част. Трябва постепенно да е на хапчета, да се дават нещата на хората, защото дълбоки неща събрани е много, нали? Да не говорим, че има и забранени неща там за грехопадението, които не могат да се кажат. Но Бог е главният майстор на всичко, защото има план по-дълбок от всяко човешко умуване, от всяка човешка правда, понеже той не е правда. Той първо е любов и после има вече правда. А хората бъркат, някой път мисля, че са справедливи. Все пак цветята са ни поредните указатели, дадени от Бога и в помощ на изгубените. Мистиците са мистични цветя, Боре, както Алхалач. Питат го, ти познали ли себе си? Не. Не познавам себе си. Няма себе познание. Познах само Бога и Бог ме направи незнаен в сърцето си. Това е същество цвети на високо ниво. Сега се сещам, мисля, че за Лао Цзе беше, като го пита с кого разговарям и той казва, не знам. Честно, да. Богата неведомо, само ти да го кажеш, какво си казал, нещото остава. Морис Метерлинк има книга, която се казва Разума на цветята. Тоест, той се е докоснал до неща, които му навяват усещането за разумност. И си спомням, в тази книга имаше един пример за саможертвата на цвете в името на това да продължи поколението. Тоест, цветята имат разумност. Имат в този скрит атом духа, имат зачатък на разумност. Докато пчелите вече жертвата те искат със стари души, финни, и те са смалени, нали? Изглеждат на пчели, но това са скрити души, напреднали много. Просто не са мислили за тялото. Те са искали да служат на Бога и в края на края ще служат в такова тяло, каквото Бог иска. Това е много удобно тяло, нали? И на километри, и как усещат, нали? Как, защото те имат връзка с братството на цветята, с народа на цветята. Те са друг народ, имат старо приятелство. А при старото приятелство откриваш, което търсиш. Нали? И на финала учителя споменава символиката и на лотоса. Какво символизира многолистието? Тъй като има някои цветя, които са с няколко малко лищета. Така наречения хилядолистник също. Да, хилядолистник, точно. Да. Какво символизира това? Ами, нещо символично като безкрайни добродетели на човека, като,
както Лотоса, много висша любов. Значи тази, между другото, тази излъчена Божия любов към когото и да е, към любими хора особено, и както според плана, както Бог иска, това е истинското Божие лекарство. После всички други неща се тръгват на мен. Ако искаш да помагаш, примерно, нали, вчера ми звъняха от чужбина, ще умирам така, помогни, да, оправи се, ама, нали, не съм бърза помощ, ама мисълта помогна бързо и после. Както ти, между другото. Но искам да ти кажа, нали, тази излъчена любов, концентрирана, но трябва да имаш към други. Обаче той пак Бог я създава. И той я прави. И ти трябва да осъзнаваш, нали. Въобще, което ти се дава, и сила, и слабост, ако ти се дава, те са от Бога. И с тях те изпитва Бог. Можем да кажем, че Бог е дал на цветята да му служат чрез излъчването на аромата, така както пчелите му служат чрез меда, който потече от тях, а от човека трябва да потече любовта. Да, много хора, които гледат цветя, жени, градини, нали, те се чувстват там много добре и това е частично спасение на душата им, понеже ако няма друго кой да ги спаси, те, като отиде пред цветето си, което го е гледало от ръцете, излязло, което голяма кръв стана, нали. Ами да вземем пример тогава и от цветята, и от пчелите, да излъчваме от нас. За предпочитание тайно да излъчваме, колкото може без показ. Даже външно да ни изглеждаме, че сме такива, пък вътрешно. Колкото по-скрито, по-хубаво. По-дълбоко цвете. Много ви благодаря. Да, ясно.